и радиото много хубаво свири. Каква дупка. Сега светофара. Отиде лято. Ами отиде. До 12 секунди. Табелите снимай. Не мога да приближавам. Не ги приближавай. Апри Созапол, Бургас. И шпалери. И сега влизаме в онгозното пътиче. Малко се плати. Да. Виж какво става? Идват насам, никой не си тръгва. Само си тръгват тези.